Ето как една ръчна центрифуга може да се направи много лесно и бързо с подръчни средства и материали на електрическа, за да не губите време и сили при ваденето на вашия така драгоценен и скъп мед. Ако искаме, оборотите се намалят. Искаме, увеличаваме. Посредством тук е този реостат. Ето. Оставяме да се върти центрифугата. През това време може да се разпечатвате. И така да облегчите вашия труд. За случая използваме обикновена 4-рамкова хордиална центрифуга с ръчно задвижване. Използвах електромотор от автоматична пералня на 220 волта за редуктор, глава от аглушвайер. Посредством метална втулка се предава движението и един обикновен реостат за регулиране на оборотите. Надявам се да се е получило едно надежно задвижване. Успех на всички, това не е много трудно начинание.